Здравейте, скъпи приятели на Грамотен БГ. Добре дошли отново в рубриката Една минута български язик. Днес темата на нашия урок ще бъде за това. Как е правилно да се прочете съчетанието Свети Кирил и Методий. Разбира се, това е във връзка с настъпващия утре празник, 24 май. Правилно е съчетанието да се прочете Свети Кирил и Методий. В случая думата свети е форма за множествено число, като можем да направим сравнение при членуване. Светите братя Кирил и Методий. В писмен текст, чрез удвояването на свети, на съкратената дума свети, по традиция се означава множественото число на думата. С две думи искам да кажа, прието е да се пише свети, но е правилно да се произнася само веднъж свети. Същото, разбира се отнася и за произнасянето на свети Константин и Елена, както и за свети Петър и Павел. Ако и днешния урок ви е бил полезен, натиснете бутона харесвам и се абонирайте за нашия канал.